В Министерството на отбраната през 2016 са проведени 113 процедури за възлагане на обществени поръчки. От тях са били прекратени 31. Остават 82 процедури за доставка на стоки и предоставяне на услуги, които са проведени и приключили с подписване на договори и споразумения. В резултат са подписани 123 договора и 25 допълнителни споразумения. При извършения анализ на проведените процедури и изключените договори са установени нарушения по 45 от 82, повече от половината. 45 нарушения на Закона за обществените поръчки и други нормативни актове. От тях по 9 процедури е установено наличието на индикатори за измама и други сериозни нарушения и са предадени на военната прокуратура. Министерството на икономиката. Докладвани са нарушения, изразяващи се в залагане на дискриминационни условия в техническите спецификации, изменение на критериите за подбор след отваряне на офертните предложения, което е довело до незаконосъобразно допускане на участниците.